Аз съм Иван Радуловски, на 24 години, от Русе. I'm a lonely motherfucker, love is all I have to breathe. Cause she left me for another, old enough to be her father, I've been told. Аз смятам, че ти имаш глас, който може да се справи с следващото предизвикателство, затова казвам да, също. Винаги съм мечтал да се занимавам с музика и ето, че най-после тая мечта става реалност. Ето, аз съм финалист в X Factor и съм готов на всичко. Песента, която ще изпълня, е най-великият хит, може би, на Bon Jovi, Always. Това е песенето, излизаш на сцената и умираш. Много вярвам в него. Мисля, че това е неговата песен. При Иван най-важното е да му блеснат очичките, да хване публиката, да не я пуска. Нямам търпение да стъпя на сцената и да покажа какво мога. Иван е една от високите топки в моя отбор. Ние изненадахме него, но и той изненада нас. От него очаквам да избухне на тази сцена. Иван Радуловски. This Romeo is bleeding. You can see his blood. Nothing but some feelings that his odor kicked up. It's been raining since you left me. Now I'm drowning in the flood. You see, I've always been a fighter, but without you, I give up. Now I can sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore, but baby, that's just me, and I will love you, baby, always, and I'll be there forever and a day. My face, there's no price I won't pay to say these words to you. You know there ain't no life and just slowly dies. But baby, if you give me just one more chance, we could back up our old dreams and make our lives. We'll find a place where the sun still shines, yeah. We'll love you, baby. Always, and I'll be there forever and a day. Always, 'cause I'll be there till the stars don't shine, till the heavens burst and the words don't rhyme. I know when I die, you'll be on my mind, and I love you always.
Браво, женски Иване. сърца разби тази вечер. Предполагам. Просто си жесток. Ти не беше споделил с никой за участието ти в X Factor. Знаят ли вече всички? Знаят. Какво казаха? Тук ли са тази вечер? Тук са, да. Как се чувстваш? Доста добре. Успя ли да се отпуснеш, да се разхвърлиш малко? Това, което каза Саня, да избухнеш на сцената. Или те Предполагам, първо тя предстои. мисля, че тя ще каже Сега ще най-добре, изкарам след но малко. да, аз си мисля, че се справих. Виж какво. Знаем, че Иван напусна работа, за да остане в шоуто. А дали ще продължи, това решавате вие. Може и да се върне на работното място, затова моля ви гласувайте за него на телефон 17 412 за всички мобилни оператори. Сега да чуем какво мисли и журито за твоето изпълнение. Започнем с Заки. Иван, ако продължиш с темповете, с които израстваш пред очите ни, да растеш до края на шоуто, защото ти от кастинга през тренировъчния лагер, през къщите на съдиите, всеки път си все по-добър и по-добър. Какво ще стане накрая? Къде е лимита? Има ли лимит за теб? Небето е лимита. Пожелавам ти го. Мария, какво мислиш ти? Иване, на всички момичета в залата ни стана и със сигурност пред екраните много горещо от твоето изпълнение. Като един съвременен Ромео изгря на сцената на X Factor. И това много ме развълнува. Хареса ми начинът, по който изпълни песента. Хареса ми тази интерпретация в припева твоя, която направи. Беше си добавил един висок тон. Много добре. Поздравления за избора на песен към Саня. Мисля, че този пакет от всичко изброено до тук работи много добре за теб. Поздравления. Любо, на теб подейства ли това изпълнение? Иване, аз ти вярвах някакси от самото начало по време на кастингите. И сега вече съм убеден, че съм бил много прав за това, че си тук на тази сцена. Много ти благодаря, че те имат. Саня, ти беше ли права да избереш него в твоя отбор? Иване, не само, че ти блеснаха очичките, а блесна като цяло на тази сцена. Аз съм ти много благодарна за всички усилия, които положи, за доверието и за това, което си готов да направиш от тук нататък. Ти заслужаваш да продължиш в това шоу. Браво! Благодарим ви. Благодарим на Иване, благодарим и на теб. Успех ти желаем. Заповядай.